Така, здравейте хора, аз съм ExtraBG и днес ще играем Minecraft. И така да започваме. Да видим какво ще направим в тази игра. Първо тук имаше един чест, не, сега вече няма. Това е тук. Бързо. Да си вземем всичко. Така. Аз имам даймонд неща, това е добре. И голден ябълка, и ендер перли, супер. Имам да взема мида, а някой хвърля перла към мене. Имам искала го бутна той ОС. Какво? Без тъпото. Така, едни панталонки. Това тук ще сложим тази брадва. И така, вече някой завладя мидела, то как го бие, нямам си идея. Той е много по-силен от мене. Може да присъседаме. Супер. Тъй като се запуцали. Проблема е, че това е даймонд. Това е диамантен и... Бързо, искам да го бия. Yes! И първата игра спечелена. Точно така. Чай, малко лаги. Добре, първата игра спечелихме за 2 минути. Давам какви игри има първо, преди да влезнем. Значи... тук не си играе, тук много гадно. Тук влизаме тук. Това го правим. Такова се паднал. Много е трудно да се победи тук, защото рядко има ендерперли и е просто много трудно. Но, каквото ще да става. Важното е да си изиграем играта като хората. Хайде бе. Влизите бе. Хайде, влизайте. По-бързичко. Хайде бе. Само си това ли сме, бе, тук няма започне скоро. Давам някое друго нещо. Само това май. Добре, аре бе. Никой не влиза никъде. Опа. Това влезем накъде, влезем аз. Тук същото. Кога го правим. Ей така. Ако ви харесва тази поредичка от Skywars, може да дадете лайк на клипа и да напишете някой коментар. Така. Аре бе, 3 сме. Май трябва да станем 5 човека, за да... 2 сме. Май трябва да станем 5 човека, за да мога да играем. Аре бе. Без тъпто. Никой не ще навлиза. Да може да ги бутна. Влез. Аз влизам. Аре, 7 човека сме. Дано никой да ме лефне, за да започнем по-бързо тази игра. И така. В най-скоро време ще има клип на GTA 5 в онлайна. Ето, влезна 8 човек, 8 човека. 8 от 8. Честовете може да са опнати. Да. Всички гласуват за честовете, което не е лошо.
Бързо, надолу. Бързо. Добре, имам ендер перла. Трябва да използвам по най-добрия начин, защото е само една май. Да. Една е. Така. Така и така. Мах се цвете. Бързо. Чай да не бутна някой сега. Те па веднага са го превзели. Аз ще го бутна на това. Не умря. Ама аз ще му помогна. Умри тук, умри тук, умри тук, умри тук, умри тук. Искам ти нещата. Ака, затвори се там. Бързо ти взема твоите неща. Добре. Добре, то няма ендерперли. Това не е хубаво. Но, какво да го правим? Добре, май, това е лавата. Ще си я сложи в стоялките. Добре. Колко човек сме? 5 човека. 4. Толкова стана, ще се махна. Добре. Това на центъра никакъв шанс да го победа. Там он ще го бутна. Айде, то умря. Добре. Така, имам една голда ябълка, която ще трябва да изям май. Не, нормални ябълки ще го изям тях. Не. Он е много назобан, който най-вероятно ще спечели играта. Не го виждам къде обаче. Добре, ние сме двама, аз и той. Да, падай по-бързо. Да видим къде е той. Не знам къде е. Ама знам, че искам да се бия с него. Къде си е релатка? Обаче, ако тръгвам да строя мост, това ще ме бутне. Те той е. Аре, къде си бе? Куда позна? Имам 200 житопки, не мога да ги потребят. Къде това е? Добре, той явно няма да дойде. Така ще си направим едно малко мостче. Така. На къде се на това? Ще го видя така отгоре. Къде стои това? Ама къде? Добре, това падна. Имах топки, да го бях бутнал с тях. Защо аз бе? Не може ли той да падне, бе? Това ще бъде всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Коментирайте, лайквайте, споделяйте и чао!